Преминаваме към следващата среща, в която в червения ъгъл ще застане състезателят от град Поморие към спортен клуб Лориър. Завоювал 7 победи, претърпял само една загуба след съдийско решение. Многократният шампион по самбо, 93 кг, Наско Джамбазо! Неговият опонент, представителят на Македония, потвърдение на международната сцена, 93 кг, Оливър Петковски! Дами и господа, рефер тази среща е майстора на спорта Емил Тонев. Един страховит на вид, така ми изглежда Наско Джамбазов, тежи 93 кг и неговият съперник Олеви Петковски от Македония, 90 кг. Беше той днес на официалното мерене в 3 часа. Олива Петковски, както вече ви казах, един много опитен състезател. Той е малко по-нисък от своя съперник, Наско Джамбазов, който иначе се притеснява, когато с него се прави интервю, но той винаги е бил много отпуснат и тръгва веднага за тейкдаун. Аз съм сигурен, че в този матч ще видим и прословутия македонски инат на представителя на нашата югозападна съседка. Джамбазов продължава да го притиска и той, както и неговия предшественик, ще се опита с хватка с затушаване. Не, отпусна хвата. Много як физически е Наско. Сега отстрани го хвана, което означава, че предимството на Наско вече става все по-очевидно и по-очевидно. Той е в състояние да нанася дори и ни кикове от тази хватка. Но още един път видяхте какво означава македонския инат. Не се е отказал все още Оливър да победи своя съперник, макар че да, в край на краищата физиката оказва своето решително въздействие в този матч. В тегловото отношение имат само 3 кг разлика. 3 кг са в повече за Наско Джамбазов, но това оказва своето въздействие. Стига тези килограма да са само да се дължат на по-голямата, по-силната мускулатура. Това беше още един път. Тази хватка, може би, която видяхме и в предишния матч, в която Николов победи Георги Станчев с задушаване, с един ключ на главата. По същия начин изглеждаха и тук нещата, но все пак нека да чуем какво е тълкуването. Победа чрез задушаване. Наско Джамбазо! Още една победа с задушаване. Това, което всъщност много редко може да се вижди,
Ето, че тази вечер го видяхме вече в изпълнение на двама бойци.